Сиренето е скъпо, доматите и те. Често да ти кажа, не ме се ебе. Качвам се чукана и по улицата на града отивам аз да търся някоя жена. Сам в зеления чуган си обикаляме, какво да видя, някаква мадам. Викам, ади тука майла или ще разбия главата, мадафака на земята, звали кника, после тя ми вика, игнорирам аз с поглед и си продължи, разбираш и много са притестикнали. Аз се комплексирах, стана ми едно такова кофтичко. Тръгнах пеш, с зелен чук в ръката, да отида да разбия на някой главата. Обаче няма толкова време, защо? Защото време забритва. Мисли се за рапър, но си пълен жмел. Мисли се за рапър, но си много ти дебел. Мисли се за рапър и какво от това? Ташак рапа слушаш ти в момента. Мисли се за рапър, но си пълен жмел. Мисли се за рапър, но си много ти дебел. Мислиш ли не мислиш и какво от това? Ташак рапъри в момента. Втория куплет ще бъде още по-тъп. Те го обикалям с орехов прът. Обикаляме бия хора по главите. Бия хора по главите и взимам аз парите. Ходя наляво, ходя надясно. Ходя, ми е много тясно. Ходя по Балкани, ходя по Невя. Ходя, защото искам аз да се еба. Мисли се за рапър, но си пълен жмел. Мисли се за рапър, но си много ти дебел. Мисли се за рапър и какво от това? Ташак рапа слушаш ти в момента. Мисли се за рапър, но си пълен жмел. Мисли се за рапър, но си много ти дебел. Мислиш ли не мислиш и какво от това? Ташак рапъри в момента. Аз съм Пинги, тук до мен е Георгие. Ще те щупиме, защото ние в морги сме. И обаче не сме някакви зомбите Resident Evil. Аз съм много крив, защото ти си пивката, която е бак вчера в оня квартал. Помниш ли, братле, тя и каза, че съм некъв гаден еба от мангал, но не бях такъв. Ебах я батенце и става почти кръв. И вътре батенце, погледнах в тялото и, имаше цървяци и някакви шибани кобури. Не знам, забравени от полицаите, явно при обиск на тази шибана курва. Вкарвам ти филма, лирика силна. Пиша и тук обаче, стилът ми винаги ще е нещо, което е като сираче. Само се развива, само си свива. Мисли се за рапър, но си пълен жмел. Мисли се за рапър, но си много ти дебел. Мисли се за рапър и какво от това? Ташак рапа слушаш ти в момента. Мисли се за рапър, но си пълен жмел. Мисли се за рапър, но си много ти дебел. Мислиш ли не мислиш и какво от това? Ташак рапъри слушаш в момента. Слушаш в момента. Ташак рапата. Кой ми звъни, бе? Ало? Какво става?